И здравейте, мои мили дружки! Днес ще ви покажа как да направите сърцето. Реших пак на 21 април да го направя. Затова гледайте. То първо правите сърчице, както можете, аз е така мога. Но трябва да се получи нещо като хикс. Ето така. И ето. Вече го направих. Вече го направих. И сега почвате ангелско сърце аз правя. Вие може да си направите демонско, каквото искате. Първо ангелското ще ви покажа. Правите нещо като пеперутка. Пеперутка нещо. Обаче сега, на второто трябва да е абсолютно същото. Обаче малко по-дебело и на по-нагоре, защото нали лети то. И ако нещо не ви е такова, така си довършете и да стане малко по-хубавичко. И сега това ангелско сърце трябва да има мини очички. Мини очички, защото е така се правят. По една чертичка. Ето. Ето. Това не са очички, а това е самото ангелче. Ангел, защото Бог е направил така ангелските сърца. Затова учете се. И едни такива. И е готово. Сега демонското и така ще ви покажа. Демонското е малко по-грозно, защото нали е демон и той е грозен демона. Сега, ето така. Ето. Започва се пак сърчице. Но сега ето така правите. Защото това са на рогата. Ето. Не, това е обратното. Това е обратното. Това е ангелското, а това е демонското. Съжалявам, обърках ви. Опа. Ако знаете моята братовчетка Ади Дог, може да говори на руски. Ако, моля ви се, не гледайте само ако някой мои братовчетки или приятели да го лайкнат, обаче други ако искат да го лайкват. И сега ето. И сега точка. И миглички. И тук едно. Крачица, защото демона няма.